Зората, дървена свирка с тръстиково езиче, напомняща по звука обой, е сред най-колоритните духови инструменти в традиционната българска музика. Според езиковеди, названието зорна, сурна, идва от персийското сурна, сурнай. Етимологията се извежда от сюр, празник, и най-флейт. Казвам се Емил Зангов и съм зорнаджия и целият град ме нарича Мането. И свиря от 1974 година. Работя в общината и съм баща на 4 сина и имам 6 внучета и 2 внучки. И свириме всяка седмица сватби и свиря в танцов състав Мехомия при доцент Георги Гялов. Инструментът зорна е разпространен в различни части на Азия, Европа и Африка и е познат под различни имена: Сурия, Сиона, Китай; Саруна, Сурунай, Саруне, Югоизточна Азия; Суматра и Западна Малайзия; Сурна, Пакистан; Сахай, Индия; Сурнай, Сурна, Кашмир, Радждастан, Иран, Таджикистан, Узбекистан, Киргизстан, Афганистан; Зорна, Кавказ, Армения, Дагестан, Азербайджан и Грузия; Ирак, Сирия и източен Алжир. Методи Зангов съм и съм най-големия брат от 4 братя. 81-ви набор съм и съм тапанджия. Семейен съм, имам 3 момчета, нося името на дедо ми Метка, той е зорначия. 16-17 годишен почнах да тупам. Помня първата сватба, когато ме заведе моя баща Чичо Мане. Беше в Карпата мала тази сватба. И беше голема тръпка. Тия дрехи, тия обувки, другото, третото, петото. И отидохме на тази сватба. Почнахме да свириме. И не описувам. Такова тръпка, такова чудо. И се запалиме днеска, утре на сватба, на главиш, на банчет, на новородено. През 4 век преди Христа в Библията е описано как юдейският цар Давид хвалял Господа не само с флейта, но и с зора. Цар Давида е сина на Есея. И от тук започва интересната развръзка на Божия човек Давида, който беше човек по Божието сърце. Ние виждаме коя беше силната част на Давида. Неговата свобода в хвалението. Че с всякакъв вид инструмент, от елхово дърво, с арфи, с псалтири, стъпанчета, ситри и с кимвали. Тоест, той същия Давид изразяваше почита си и уважението си в Бога чрез универсалното, би казал, хваление и поклонение към Него. Аз съм Манато, втория син. От Манечок вече като 6 години, като почнах с татко. Преди това го съм гледал от Манечок, например, 5. С зорната пак сикне па, я по този начин запалих. И братята им па друга сфера, почнаха па тия па кожи, прачки, тапане. И аз си му станах в кръвта зорната. И мерако си му станах още от дете, като тръгнах вече. И до сега кето татко, стария дедо и така. И си му стана зорната в сърцето тук, в душата. Отвътре нема да свириш. Това е едно болест. Според енциклопедичният музикален справочник, в историята на битуването и разпространението на зорната се очертават 4 периода. За първият доислямски период е известно, че в Северна Африка е съществувал подобен духов инструмент. През вторият, свързан с разширяването на Арабската империя, зорлата се включва във военни оркестри и се разпространява в ново завоюваните територии. Третият е под знака на разширената й употреба във времето на Османската империя,
Териториите на нейното разпространение обхващат Европа, Китай, Югоизточна Азия. Казвам се Васил Емил Зангов, третия съм от синовете. Баща съм на две деца. Като по-малък гледам батко, той тапане гледа, се разправя, то тапан, он е тапан. И аз по него върта се. Усещането е някаква наслада за душата. Това нещо имаш да го изкараш, това си генетика. С самия слух, като вземе да свири майстора моя баща, и той си те ръководи вече. Според гръцки автори, новогръцката зорна съществува в гръцката музикална култура от Омировата ера и е свързана с авлосите, водещ духов инструмент в античната гръцка музика. Известно е на всички, че един такъв духов дървен инструмент, какъвто е зорната, е авлосът в Древна Гърция. Авлосът присъства много ярко и в музикалната култура и на Древен Рим. Известно е, например, че още в Древен Египет, в Месопотамия, в паметници от 3-то хилядолетие преди Христа, има изображение на авлос, един много разпространен инструмент. А други източници, например, други изследователи сочат като родина, прародината на авлоса, Древна Сирия. Дори като погледнем материала, от който е изработен авлоса, това обикновено е дърво, кост. От абсолютно същите материали се прави и самата зорна, а те са много близки и като тоналност, като звучене, което още веднъж ни доказва, че зорната е един много древен инструмент. Аз съм Радко Зангов, 85-ти някой съм и съм най-малкият син на Мането. Аз съм тапанджия, свира на тапан. Първият път, когато бех да свира на тупан, 2000-та година беше, значи тогава беше на нова година. И тогава брат ми Васко и брат ми Методи, Медето, вика, ела да ни помогнеш, искаме да дойдеш и ти. И така изкарах и си ми беше на рак, и на Ник си беше на рак. И се запалих от големия, от Патко Методи се запалих. Друг исторически документ от II век разказва как в Древна Персия бил използван също в ориентир по време на сражения от персийските войни. Стенописи от времето на цар Елам разказва, че използвали зорната не само за ориентир в битка, но и за хваление на божества. Се върнем в историята на царица Естир и в книгата Естир. 180-денен пир. Кой би могъл да бъде музикант на такъв пир? Само една група хора биха могли. А всъщност в нея история, която е написана в този исторически момент, са могли само едни хора да свират. Това са уния потомци, които са били между долините на реката Цинг и Ганг. Александър Македонски застава начело на смесени македонски и гръцки войски, преминава Дарданелите, дебаркира в северо-западна Мала Азия и побеждава персийската армия. Младият пълководец по-късно завзема и Вавилон и го прави своя столица. Той успява също така да използва и персийските армии. За разлика от Александър Велики, арабите в желанието си да завладеят Европа, успяват да завладеят не само Централна Азия, Северна Африка, но през Гибралтар стигат чак и до Испания. В своя боен път и по време на сраженията основно те използват зорната. Те
успяват да наложат този инструмент даже и в бита на хората в териториите, в които са завладели. Пътя на зорната преминава по пътя на завоеванията на Османската империя от Централна Азия и стига чак до Източна Европа. Основоположник на всичко това се явява Осман I. Той е пряко свързан с този музикален инструмент, тъй като неговият най-голям син свири на зорна. Така че ние виждаме зорната и като инструмент свирещ по време на бойните действия в войската, а по-късно към този музикален инструмент се добавя и тъпанът, който дава ритъма на военните действия. Така с ислямизирането навсякъде при мюсюлманите зорната става един от основните и обичани музикални инструменти. И затова в цялото население, подлежащо в пределите на Османската империя, ние ще видим, че всички обреди и ритуали, свързани с исляма, са съпроводени от музиката на зорни. Зорнаджия съм от 1974 година. В начало бех гласник и после леко по леко станах майстор. И татко свираше всяка седмица, всяка събота на пазаре. С производство на зорни се занимавам от 5 години. И аз си ги стругам, и аз си ги дупча. И след това дървото трябва да е изсъхнало и да няма грам сак. Трябва да е абсолютно изсъхнало и трябва абсолютно да е правожилно, защото тук има и малко и ръчни изработки, така, вътрешните неща. Иначе корпуса го направим на сбор машината, като за стопора, като вземе да врати, страни имам един нож и с него изслагам. Но вътре е малко по-така ръчно и железо се нагрева и с него работиме, докато дойде специфичния звук да може да свири. Защото това, той майсторлук не се учи, той се краде. Специално тук на Балканите пътя на зорната е свързан с ромите, които като роби в Османската империя са били преносители на този инструмент. Всеизвестно е, че ромите са хора, които се занимават с музика и творят музика. Османците, използвайки това тяхно качество, ги взимат най-вече като хора, които могат да използват зорната в армията, но по-късно ще видим, че тези техни качества се налагат и в бита на хората. Тази зорна е от дървен материал череша, защото от череша е най-добър и най-хубав материал. С тези дупки те са за тоналностите. Те се казват шайтани, защото ако не са тия, нагоре ще свири фалш, защото зорната е най-фалшивия инструмент. Затова не се продава по магазините. И отделно това е баслък, който се струга от също дърво, обаче пак сух. Може да бъде слива, може да бъде череша. В него има специално, първо се дупчи с шестица бургия, после се дупчи 5 см с 12-ка. И вътре се получава столче, където трябва да самия калем, който се прави от медна ламарина, и като се сложи вътре, си има точно определено место и трябва да е нормално ламаво, защото като се надуе той с вода, може да пукне, да спука самата зорна. Другото, което е за да се свири, правиме калемче или медник, или канел, който го казваме по нашия край, който го изработваме. Това е писката, като я изработваме с нож и като почнем да я стъргаме с ножа до умекотяване и след това го връзваме тук на канела, за да може да свири зорната. Зорната, когато е чисто нова, първо се налива с оливо, за да може да поеме оливото, за да не се спука и да пусне специфичен глас. През четвъртият период
Инструментът се среща в огромна част от ислямския свят, както и в други райони, включително Гърция, Кипър, Армения, Грузия. Докато в предходните периоди зорната се използва за нуждите на военни и административни институции, след залеза в Османската империя тя напуска високите пластове на употребата си и се използва като типичен фолклорен инструмент, обслужващ селската празничност. Зорната станала толкова популярен инструмент, че денем се използвала в битките от войската, но след битките под звуците на зорната и тъпана в свободното време войниците се забавлявали и се радвали на този музикален инструмент. Това нещо продължава и в времето след това, след опадъка на Османската империя, народите, които те са завладели, продължават да използват зорната и ние виждаме в тяхната култура, в бита, в традициите, обичаите от Мароко до Индия и Пакистан, но включително и тук на Балканския полуостров. След освобождението на Пиринския край, като основен инструмент в обредите в Пиринския край, специално и в Разлог, навлиза така наречения инструмент зорна. Зорната влиза в оркестрова формация на две зорни с тъпан, като първата зорна е така наречения водач, майстор, който води основната музика на инструментите, които се използват. Втория е глашника. Има и формации с по две, с по три зорни и с по два и по три тъпана. Това вече е зависимост от кой както желая да се формира оркестъра. Има три вида зорни в Пиринския край. Гоцеделческата е малката зорна, Петричката е средната зорна и голямата зорна, така наречените бури и кабаз зорните, са разложката зорна. В почти всички обреди в българската култура и традиции, това са сватби, кръщенета, Гергьов ден, по Велик ден също има зорни, на Нова година най-вече Старчевата. Той е един от най-големите празници в нашия град. Всички песни ми са любими, са песни, които може да ги свирим, но има тук една от песна, която за първ път чух от дядото на режисьора, Баймуте. Той си я свиреше тази, и с гайдата, и с тромпети, и с всичко свиреше, и от него запомних най-пръв път тази песна.
Девойчице, любиш ли ме ти? Тая песен така просто, почти за първ път не я свирих. Така и ми останала като